Вие сте с Hotspot от Южния парк, но имаме две прекрасни, красиви, чудесни момичета, как се казвате? Валери. Джорджио. Добре, кого ще поздравите днес? Еми, аз ще поздравя Джиджи. Джиджи, така. Да, ти Джиджи кой ще поздравиш? Джиджи, ти кого ще поздравиш? Поздравя най-добрата ми приятелка, нея и Дари. И не знам още кой. Да. Ни гледа. А някой е гадже? Еми, няма за сега. О, не, там ни снимат. Там ни снимат, спокойно, не се притеснявайте. Кажете ми сега с коя песен да поздравим тези хора. Ами с Рита Ора. Рип. Да.